9 септември 24 година. Пътувам за Елените. Днеска реших да направя маратон Еминел Ултра 50 км от трасе, което е малко по-малко по Google Earth. Маратонът не се е провеждал до сега. Денивелацията е около 1500, между 1500 и 1800 метра. Ще видим колко ще го покаже часовника. Определено има адреналин. С колелото ще има доста некараеми участъци и ще трябва да се носи. Но би трябвало да е доста по-леко и от Коджакая, и от хайдушки пътеки, които вече съм ги минал с колелото. Така че на теория е по-леко. На практика преди 2 дни направих 10 пъти шилото и все още съм леко уморен. 2 дни подред след това каране на шилото бягах по 10 на километра на ден. И днеска, честно казано, не съм в най-добрата си кондиция, но дават го хубаво време до около 5 часа. В 5 часа дават гръмотевични бури. Аз ще тръгна около 9 и до 5 часа на теория трябва да съм приключил. Да видим. Много пъти съм се наценял, да се надявам, че сега преценката ми е по-трезвена. Има един начин да разберем. Часът е 9. На плажа съм. И тръгвам. От тук стартира всичко. Трябва да се прибера някъде оттам. След 8 часа надявам се да съм готов. Оказва се, че съм се забравил на цепина, което означава, че имам 200 грама по-малко въглехидрат и ще трябва да се бавя да спирам някъде да ям. Няма да ми стигнат калориите, но истинският приключенец винаги тръгва леко неподготвен, както винаги обичам да казвам. Добре, това е. Тръгвам. Айде! Трасето тръгва и свършва тук в този хотелски комплекс, който даже не го знам как се казва. Но е отворено. Никой не ми направи забележка. Ще го приема като добър знак. Какво се разая? Така, това е магазинчето, което трябва да отвори. Трябва да си взема храна, вероятно, като направя горе-долу половината трасе. Добре, казаха ми, че работи магазина. Влизам в гората. Града номер 1. Мамка му. Добре, ами ще мина от другия път. Аз се познавам пътищата, така че това не мога да ме спре. Тук няма как да мина, за съжаление. Минава е там горе. Аз ще ида почти до Paradise Beach, но обратно и се включвам също трасе. Тук ги познавам пътищата. Ето го алтернативното трасе. Е това. Надолу е пътя, от който идва трасето. И тук се сливат. И аз продължавам нагоре. Тук е 20%. Мислех, че ще е леко, ама не е. Тренировка за цяло тяло. Така, 250 метра изкачени, вече съм почти на билото. Си дам много долу. Всеки за нещо лошо. Потя се много, днеска ще е горещо. Почти всичката сол, която си бях взел, беше под формата на хидратин алфа на цепина, което означава, че ще ми свърши султа. Не трябва да забравям, като се върна пак във власт, да взема гитварска сола. Днеска ще има много качване. Свърши ли ми султа, ще бъде ядове. Добре. Километър 5, 262 метра, 28 минути. Хайде. Стигнах до
Беседката с люката. 350 метра денивелация. 5 км и половина няма да почивам. Само да видя на къде е пътя. Изглежда караемо. Да видим до кога и до къде. Добре, по-консервативно, като за първи път няма да показвам на какво съм способен. Има къде да се пречукаш. Винаги има. Лошото е, че тази денивелация сега около 200 и няколко метра ще трябва да си я кача наобратно. Ама това е положението. Охо! Много добра пътека. Весело наистина. Някакъв камък пред мен ме удари по пищяла. Добре. Това заболя. Не ми се беше случвало. Добре, ще живея. Айде, гад! Пътя много рязко се сговняса и е на ръба на караемостта. Добре. Преживяхме го и това. Добре, много съм ниско вече. Виждам кооперациите. Предполагам, че много скоро ще почна да катея. Това беше спускането. Тук вече е лекичко, карам почти поравно. Много красиво, бих казал. Ако беше слънчево, ще аз се изкефя много повече, защото морето ще да е направо приказка на... Оп. Аз съм изпуснал отбивката, момче. Ето това е. Видиш ли? Път нагоре. 20%. Значи е твоя. Държи. На 20% вече. Може би 5-6 минути. И по принцип мога да карам по такива бариери, ама в смисъл караема чисто технически. Но силово не мога да издържа. И може би всеки момент ще спра. Но ще пробвам да видя докъде мога да издържа. За сега да кажем, че съм на ръба. Лошото е, че гледам нагоре и не виждам никакви наченки на полекване. Може би тук ще падна с 3-4%. Да! Или пък не. Добре. Не можа да се изложа пред камерата. Спирам и колко ще издържам. 100 метра. По-късно прецених, че ако продължавам същия дух, така ще се изпържа, че после няма да мога да кача там, където наистина е по-леко карам. Така че минавам в режим на носене. Ще имам тия маратонки за асфалтово бягане. Докъде ще докарам. Нямам други маратонки, които да са ми удобни. За днеска удобство е на първо място. Километър 8,5. Изкачени 530 метра вече денивелация. Тук пак е караемо. Тук е много яка, мека, сравнително равничка пътечка с лек наклон надолу. Просто идеално за бягане. Даже ми се бяга тук повече, отколкото ми се кара колело. Малко надолу ми ще... Мекичко е отдолу. Тук се разкри малко гледка. Чай ударя един гел и да я снимам, че много е красиво. Късметче.
Имам 4 ампулки със сол. Тук е страхотна гледка се открива, но много е сиво всичко и че пекне ли слънце ще бъде прекрасно. Прекрасно, прекрасно. Аз и сега съм целия мокър. Направо бе целия къп. Айде газ. Ай, намерих си компания. Чешмата дали работи тук горе в ляво? Или не знаете? Мисля, че не. То са... Да, лятото трудна работа. То тук надолу е пътеката за параклисите, нали? С многото параклиси. Да. Приятно, да сте живи и здрави. И надявам се да се видим по пътеките. Хайде! Добре, завиваме наляво. Километър 10. Тук е голямо хръсталясване. Иначе ще се попочисти малко. Предполагам, че за маратона ще го попочистят. И ще бъде много готино, защото пак е мекичко отдолу. Супер равно. Готина пътека. Смятам, че тук ще е топ. Ай! До чешмата съм ходил, по-натам не съм. Добре. Чешмичката работи, е? Браво. Ами, не мога да преценя каква е водата, ама ще си пие на малко, защото колко ще е зле водата. Не е добре. Водата има вкус на жабурняк. Добре. GPS-а казва, че това е трасето, но не е почистено и е непроходимо. Малка му. Добре. Но мен не ме плаши. Са някакви лиглювци, дето искат всичко да е окей. Това са бодливи храсти и ще ми направят тениската на нищо. Всякъде боде. Ужас. Добре. Тук има следи от човешки стъпки. Газ. Караемо дръжки. Тук на къде сме нагоре. Да. Право нагоре съм. Пътека няма. Пътеката е за лиглиците. Истинския приключенец минава през поляната. Право нагоре. Качих баира и сега ще следва спускане надолу. Ако пътеката е такава по-гладичка, ще бъде епик. Това е втората беседка, тук ще има най-вероятно подкрепителен пункт и газ. Това може би е най-якото на долнище до сега, защото е бързо, имаш видимост, няма някакви коловози, има страхотни гледки! Тук мога да кажа, че е най-техничната част. Хем е красиво, хем е сингъл трак, някакви стъпала, има много сериозни от време на време. Тук на къде съм? Малко мила! Тук тръгнали да спра и съм мъртъв. Никакво спиране по тия долнища. Просто намаяш, тръгнеш ти да спираш и си dead motherfucker. Добре. Стига, бе. Добре. Сингъл траче, много приятно. Дано съм на трака, ама трябва съм на трака, бе. Не вярвам организаторите
да не минат през тая мега яка пътечка. Да. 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 Ето я пътеката, която на Радкото я слизахме. А тук трябва да я качваме. Супер! Така, горе-долу 300 метра побутах мъжката. Тук ми става много лесно да бутам. Това означава, че що ми е лесно да бутам, значи е още по-лесно да карам. Ай! Почти съм горе. Катеря през гората. Нагоре. По-голямата част е караемо. На 2-3 места скачи над 20% и слизах да бутам. Ама по 20-30 метра. Другото си е караемо. Тук не мога прецена, ама около 15%. Бъй. В смисъл, кара си се, приятно е сянка. Разделям се с трасето на едно от любимите ми състезание Радху, организирано от Емо и силовето. Задължително да си го запишете март месец. Уникално състезание. Така, Радхото идва от там, аз продължавам там, там виждам и трупи и мисля да седна там, да си почина. Реших да не почивам, аз съм качил целия бър тук. Стеничка! Май ще я взема гладен да видя колко ще ударя стената. Уху! Километър 16, 1060 метра денивелация. Това си е скай състезание, бе. Тук имам около 100 метра, 300 метра носене и около 200 метра бутане. Всичко друго съм си го изстрадал на байка. Супер! Хай! Газ напред, следва едно надолнище и почивка. О, леле, майко! Майко, мила! Добре, почивка. Така, до тук скай състезания. Колко? 17 км с 1064 денивелация. Така. Скъсана верига. Това за пръв път не се случва. Мамка му. Така, мисля, че имам звено. Сега ще видим. Ужас. Работата е много дебела. Как се е скъсало това нещо, трябва да махна 2 звена. Имам линк, обаче ще ми стане с едно звено по-късо веригата. Което означава, че ще има драма на най-голямата скорост. Ама, какво такова? Не мога да бъде истина. Гледай как се скрие. Не мога да бъде истина. Ужас. Не. Това тотално е пълен баклук. Гледай къде се изкриви. Ужас. Ужас. Нищо не става. Отчаяните ситуации изискват отчаяни решения. За съжаление, нямам друг избор, освен да правя някакви зверски глупости. С много спорен резултат, клонящ към провал, но трябва да пробвам да знам, че съм опитал всичко. Така. Добре, направих всичко по силите си и обявявам колоезденето за неуспешно. Веригата е безвъзвратно скъсана, машинката не може да прекъса веригата.
Дори да го правя, няма да разполагам с най-високата си скорост. Така че промяна в плана. Тръгвам надолу и ще оставя колелото долу на Свети Влас и ще видя колко е часа. Мога да го направя останалото с бягане. Това мога да направя. Нямам верига. Паше. Леко потичваме. Поне... аз путни съм, бе. Защо не карам надолу? И аз си карай надолу, бе! До колелотката без верига, какво сега? Айде! Чудя се сега дали да оставя колелото или да го ползвам за магаре и да го бутам нагоре и много се чудя и да си карам надолу. Така даунхилите ще си ги запазя. Чудя се. Ай, като сляза долу ще преценя. Някъде вляво трябва да завия. Тука. Тука ли? Ма е тука. Да. Да. Тука малко като тротинетка трябва да карам. Тука няма път. Има някакви следи. Караемо е, но няма верига. Някъде надолу е там. Пътеката през гората. Има пътека, сингъл тракче. Газ! Много яко! Много яко тук. Мислех, че тия пътеки са някакви непроходими, а се оказват някакви много яки. Не, траче. Какво е? Това, бе. Не, спирам малко. Спирам, какво е това, бе? На трака съм. Чудесно. Чудесно. Спирам GoPro-то. Бе, как спирам GoPro-то? Тук шанса да се обърне, да се прибие 50 на 50, бе. Пътя рязко свърши и минавам в дерето. Ами ме бърка. Ето го. Ето го пътя. Има даже някаква маркировка тук. Добре, на километър 22 излизам на някакъв път, който води. Къде води? Това какво е? Прилича на къща ли е, манастир ли е? Добре. Тук е малко надолу нищо, ще се пусна по инерция, където мога. Където не мога, слизам и побягвам. Ай! Карам тротинетка, защото така ми е по-лесно да не намеря тук някой с машинка. Тук има магазин, защото нямам вода и... да видим. Положението е спасено. Сол, кола, сладолет, вода. Сега ако намеря и ключ за верига от някъде, ще е супер, ама не виждам откъде. Продължавам без верига и ще го мисля по път. Така видях прогнозата за времето, дават го да вали чак към 7, така че всичките ми притеснения са абсолютно излишни. Взимам си байка, за да мога да си слизам с него и да си правя кефа по даунхила. Нагоре ще си бутам. Заредих добре количка, сол си сложих тук в едната вода, другата е чиста. Така че отивам нагоре да си побутам. Айде, сега имам оправдание да бутам. Преди нямах. Не мисля, че е кой знае колко по-бавно, отколкото карам. Тук си е 10% наклон. Ще се движа може би с 8 км в час, а се движа с около 7, 6,5
Което горе-долу същото. Само дето не съм моря толкова много, ще съм по-свеж. Така че газ. Бутането по такъв камъняк е много трудно, затова си нося и ми е доста по-леко. Наистина е много изморително това да ти подскачат гумите. Направо отвратително. Мисля, че виждам хоризонт напред, така че това нагоре ще трябва да свършва 26 км. Газ. – 27 км и половина. 1500 метра денивелация. Почти съм на върха на това изкачване и сега ще почна след малко спускане към носените. Свършвам и водата. Едната бутилка си направих с чиста вода, другата уж сложих сол, но толкова много фон се отложи, че то направо не се прави. Така че трябва да още 100 мл вода да изкарам носените. Та уж без верига трябваше да ми е по-гадно, но всъщност ми е по-лесно, защото реално аз се бутам и то не ми е трудно въобще. Надолу си карам, още не е имало надолу. Тук е само катерия, но малко се вържа. И отново съм в играта. Иха! Верига тук не ми трябва! Километър 30, 1560 метра изкачени. Вече съм по билото, по коме мине. Много леко. Изключително ми е леко. Чак ми е некомфортно леко. Ама нямам избор, не мога да се натваря повече. Ай, малко надолу не стичи. Това равното много леко ми действа. Не мога да засиля, така че разчитам само на Чичо Нютон да ме дърпа. Ама той добре се справя. Иха! Добре, адреналин ще имам при всички случаи. Добре, тук се минах връх Свети Илия. И тук трябва да гоня дясно към селото. Трябва да напълня вода, защото нямам. Къде е десния завой, бе? Къде е? Чай. Тук някъде трябва да има надясно. Ето го, ето го. Да. Да. Харесва ми надолу. Добре. Имам и предположение защо съм скъсал верига, най-вероятно като съм карал тия камъни. Някой от камъните ми е праснал веригата и е сплескал на това. Най-вероятно може да ми е огънал и венеца. Трябва да го гледам после. Това няма никакво значение, така че въобще не да занимавам с глупости. Ами ще си карам, дано работи магазина, да напълня вода, ама и да не работи, не ме бърка, защото ще искам от някой човек. И общо взето, това е. Тук малко обърках пътя, ама всички пътища тук водят на едно и също място. Газ, мадафака! Добре. Айде, влизаме в селото. Дано работи Вила Емона. Тук много хубаво готвят, страхотна гледка има. За сега е оптимистично. На едно от най-хубавите места на света съм. Вила Емона. С изглед към Носемине и връх Бабакя, на който трябва да съм
след около, може би, половин час, 40 минути. На почивка пивам една халба айран и тръгвам без да губя време. Тук е супер готино. Какъв вреже? Невероятна красота. Просто невероятно. Тръгвам. То е трасето на този маратон Емине Ултра, той е 50 км и гледам да го мина с колелото днеска. Да, то няколко пъти се качва там билото над Влас. И така. Да сте живи и здрави, всичко най-хубаво ви пожелавам. И се видим пак. Сега не мога да ползвам най-ниските си скорости, но отново съм в играта. Човека ми изпили звеното, сложих линка, обаче най-вероятно не мога да включа на най-ниската предавка, но имам колело, мога да карам. Супер яко. Черпи го е набирани картофи човека. И продължаваме напред. Добре! Обратно съм в играта с всички карти. Но се мине. Добре. Добре. На нос се мине са. Снимам гледката. Зашеметяваща е. Няма да се бавя много, защото е 3 часа. И имам още, предполагам, че е около 12-14 км. Имам и последна предавка. Ти да видиш. Чудо. Така. Леко. Добре. Можеш и да е по-зле. Айде. Тук е някакви нови пътечки покрай това. Покрай военната зона не съм минал от тук. Ама то много готино да имаш верига, бе. Тук сме надолу, бе, момче. Надолу, ама то много хард тук е. Я отключи. Не, тук не е за да се правиш на мъж. Хай, тук няма никакъв път. Не е разчистено. Още не се вижда откъде се минава. Тук е някакви... Съна, къде съм? Не, тотално се загубвам. Тук няма трак, няма пътека, няма нищо. Влизам тук през някакви неща, излизам. Ох, чакай, тук будлива мамка му. И колелото се закача. Тук бе. 2 часа обикалях тук. Докато нацеля. Всичко дере тези кращата са с бобли и те надират. За страх те надират. Добре. Минах. Добре. Да се надяваме, че това беше най-трудното от днеска.
Тук трябва да се изчисти с мамата си е. Тия дървета, които имат бодли по тях. Гледай. Направо. Добре, тук има някакви наченки на пътека. Май мога и да карам тук. Мога бе. Yes. Добре. Изядох един сандвич, пинах малко вода. Тук от Носемине до тук няма пътека, много хард. Много хард. Може би половин час, 40 минути. Пробивам целия се надрах от тия дървета, ужас. Много тежко. Но продължавам надолу и тръгвам да катеря върх Бабакя. Тук нещо набарах, нещо подобно на пътека, обаче то с тия дървета. Каманяци. То е не човешко. Добре. Морето. Кони. Добре, маняк. Красота. Айде, трябва да се каче там горе. Газ, момче, че мога да завалите в час. Така, лека по лека. Тук колелото подпира тук там, но не е драма. Айде, продължаваме нагоре. Така, качих върх Бабакя и тръгвам да пускам. Определено е по-приятно с колелото, но вече се усеща натрупаната умора. Така, излязох на, така да се каже, главния път. Тук вече трасето го знам почти до финала. Изведнъж много се измори, бе, що така? Направо грохнах. Сигурно нещо енергийно пак. Няма. Тук ще има кючек. Колко? Самичък ли си? Щом си самичък? Няма, приятели. Няма. Добре. Отново успешна стратегия. Добре. Газ! Километър 43, 7 часа и 27 минути. Според часовника 1900 метра. Ударих един гел, защото съм на салата. Не видим дали ще живна. Няма почивам много. Изпих всичката вода, остана ми някаква зелена вода. Не бихме тук да стигнаме. В крайна случай не. Айде си. Красота! Тук не, тук е панорамата, но няма да спирам. Светна ми доста. Най-вероятно ми е свършила енергията и това гелче ме вдигна. Може и да ме вдигна това, че не въртя. Сега и съм по-надолу. Нище дълго спускане. Тази сграда. Знам, че съм на около 3 км от финала. Само, че някъде там трябва да завия наляво и да изляза на хотела, дали ще отворя, но не знам, има един начин да разберем. Хай! От тук пише да се отбия надолу и трябва вече да излезем на плажа. Хайде! Майко! Уохоу! Очаквах малко по-урбанизирано да е тук, но така ми харесва. Свършва ми батерията постоянно и се изключва GoPro-то.
Свърши ми батерията. Влизам в урбанизацията, 50 км. Трябва да видя колко часа. 8 часа и 3 минути. Направо се разбих. Честно казано мога още, но нямам против да завърша. Това са последните метри по пясъка. И ето там е кея. Ще се включа оттам. Така, 8 часа и 6 минути, 51 км, 2000 и колко метра денивелация? 2053 метра денивелация, показва часовника, може би си по-малко. Какво да кажа, първите 16 км е много тежко. Направо си е скай. За 16 км, 1000 метра денивелация, там почти не бутах. Само яко напън и тъмън почна якото каране, изкъсах верига. Най-вероятно веригата е скъсана, камък е хвъркнал, ударил е венеца по веригата, защото самите елементи бяха... Целият елемент беше много изкривен. Това със сигурност е някакъв много сериозен удар от камък. Но по-добре да е по веригата, отколкото в краката ми. И горе от платото, горе-долу от 17 км, до към 30 и някой километър до село Емона си бутах и по-надолнищата спусках. Беше интересен експириенс, но бях доста бавен. Ево на този човек, който ми помогна на Емона, оправих звеното. Спуснах се до Носемине и после от базата долу до морето беше наистина ужас. Там може би между половина и един час изгубих. Целия съм надран в драки, не можех да намеря пътеката, непроходима, колелото едва минава. Просто беше някакъв ужас. Там беше наистина много трудно. И след като минах вече оттам, изкачването си беше що годе тежко и прегорях. Последните 10 км така бях доста изморен, но сега ми светна, може би съм нямал енергия и като ударих един гел, сега съм доста добре. Смятам, че се получи доста по-приключенско, отколкото очаквах. Очаквах да ми е по-леко. Винаги подценявам малко ситуацията и после така победствам, но в рамките на приятното днеска беше много приятно. Много се радвам, че не оставих колелото. Ще я се прецакам. Така хем беше много интересно без верига да катеря. Хем и сега доста по-бързо пристигнах, когато вече веригата ми е окей. Това е. Трасето е много яко. На маратона ще е тежко, защото тия надолнища, дето сега с колелото ги пускам, като ги бягам, няма да ми е толкова леко. Но идеята е да ни е готино. Смятам, че ще е готино. Ако минавате това трасе с колело, пригответе си повече вода. На няколко пъти се обезводнявах. Общо взето, откъде имах вода, долу от Влас, пак на Влас налях вода и от Емона. И от Емона до тук сега съм с 50 мл вода, може би останали. Но имайте предвид, че аз карам бързо, ако карате по-бавно, със сигурност ще се обезводните много. И днеска не беше особено горещо. Времето беше супер, не ме валя дъжд, гледам там има едни облаци и сигурно ще завали скоро, но имах късмет. Добре, живи сме, здрави сме. До следващия път.